достигнахме почти 1000 заразени на ден. Според здравния министър обаче, дори в най-засегнатите области няма да има допълнителни ограничения. Всичко по темата следва. И още в посвета и у нас. Лекар на годината за 2019-та почина от COVID-19 професор Георги Хубчев, началник на АГ отделението в бургаската болница Дева Мария, стана 19-тият медик, жертва на коронавируса. Но лекари ще умрат. И те умрат заради безболни пациенти. Повече пари за здраве до година предвижда проекто бюджетът на Здравната каса. Допълнителни 127 милиона лева за болниците. Повече са парите и за личните лекари, за специалистите, за изследвания и за лекарства. Искам да изпратя към космоса, че много ми харесва и да остане все така хубав. Писма на български ученици полетяха към космоса с ракетата на Джеф Безос. България е първата държава в света, която става част от програмата Космическа поща. Броени дни до президентските избори в Съединените щати обстановката се нажежи. По кои теми е основният сблъсък между кандидатите и чии гласове ще са решаващи? Анализ след новините. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте. В събота, 17 октомври, аз съм Даниил Михайлов. И днес са рекордно високи стойности на заразени с COVID-19. 7 месеца след регистрирането на първия случай на коронавирус у нас, страната ни е на крачка от психологическата граница от 1000 заразени за ден. Новите случаи днес са 998, направените тестове над 7400. Това означава, че 13,4% от изследваните са с положителни тестове. Най-много са заразените в София, 107, след това се нареждат Пловдив, Сливен и Стара Загора. Лекар на годината за 2019-та почина от COVID-19. 66-годишният професор Георги Хубчев, началник на АГ отделението в Бургаската университетска болница Дева Мария, номиниран и тази година за най-добър лекар на Бургас. 19-тият медик, жертва на COVID, не е имал придружаващи заболявания. Ще разберем повече от Давид Сукнаров. Здравей! Един от най-уважаваните акушеро-гинеколози у нас загуби битката с заразата, след като близо 15 дни негови колеги се бориха за живота му. Професор доктор Георги Хубчев е определен като феномен в българската медицина, а след смъртта на специалиста, ръководството на болницата е готово да обособи цялото лечебно заведение за лекуване на болни от коронавирус. Началникът на АГ отделението в Бургаската болница Дева Мария, професор Георги Хубчев, е диагностициран с коронавирус на 2 октомври. Състоянието му се влошило, след което е бил интубиран. При него пораженията категорично бяха в белия дроб. До последно всички други органи функционират. Говорим за бъбреци, за черен дроб, които световната преса съобщава, че се засягат при него. Не. Пак ви казвам, този човек беше изключително здрав. Той свършва 10 часа операции. Ходеше да играе в футбол. За лечението на доктор Хубчев са използвани всички познати методи и медикаменти в Европа. 15 дни специалисти от болницата денонощно са се борили за живота му. Откъде се е заразил, не е ясно. Но лекари ще умрат. И те умрат заради безболни пациенти. Почти не е невероятно лекар да хване вируса, освен в магазина, квартална или нещо така дреболия, по всяка вратност го е хванал пациент. Пренасят да болни хора, не е въздраве. Ръководството на болницата е готово да я превърне в инфекциозна само за лечение на пациенти с коронавирус. Ако можем да предотвратим това на следващия да се случи, аз с цялата инфраструктура, която притежавам, докторите са около мен и сме готови да помогнем. С каквото да е то. Само преди няколко дни доктор Георги Хубчев е станал професор. Той загуби битката с COVID-19 на 66 години. Загубата на лекар от такъв ранг е загуба не само за семейството и близките му, но и за цялото общество, написаха от Българският лекарски съюз.
Няма да се въвеждат допълнителни ограничения в областите в червената зона, въпреки увеличения брой на заразени с коронавирус. Засилва се контролът. Това заяви здравният министър доктор Костадин Ангелов, който посети днес Търговище, за да се запознае на място с ситуацията. От болницата преди два дни отправиха апел към колегите си от съседни болници за помощ при наличие на свободни легла. Ще се справят ли и медиците в Търговище? Андрей Кючуков наживо оттам. Здравей! Добър вечер от Търговище, последната област в страната, в която влезе COVID-19. За съжаление, няколко месеца по-късно тя е сред най-засегнатите. 469 са случаите към момента тук, от тях 28 са на медицински служители. Рязкото увеличение на случаите се отрази най-много на работата на болниците и учебните заведения в региона. Все пак, болницата тук има 15 свободни легла, има готовност и за разкриване на допълнителни. Ще бъде изградена и PCR лаборатория, лаборатория за PCR изследвания. След посещение на лечебното заведение и срещи с областни и заместник областни управители на Търговище, Шумен, Варна и Разград, здравният министър доктор Костадин Ангелов увери, че ще бъдат осигурени достатъчно ресурси на лечебните заведения да се справят с COVID-кризата. Според него няма причина и за затваряне на училищата в региона. Още по темата вижте. Инфекционистите, които бяха заявили, че напускат болницата в Търговище, за сега остават на работа. Направихме и план за по-нататък, как ще действаме, ако евентуално се наложи да разширяваме капацитета за COVID-болни. Здравният министър заяви, че ще бъдат отпуснати средства за изграждането на лаборатории за PCR-тестове в Търговище и Шумен. Има готовност и за разкриването на още повече от 20 легла в Търговище. Към настоящия момент в област Търговище няма недостиг на легла, няма недостиг на медицински персонал, няма недостиг на консумативи, дезинфектанти и лични предпазни средства. Има организация при нужда пациенти от Шумен да се лекуват във Варна, а при увеличение на случаите в Разград, част от болните да се транспортират до Русе. Притеснени са обаче учителите, тъй като много от тях са в рисковата за коронавируса възраст. Някои дори са подали молби за напускане. От една от най-големите гимназии в областта коментираха, че родителите на повече от половината ученици настояват децата им да се обучават онлайн. Доста учители отсъстват от училище, както и доста ученици. И мисля, че най-доброто решение е да преминем поне за две седмици на дистанционна форма обучение. Смятаме, че трябва да се предприемат адекватни мерки, но не само в училищата, а като цяло да се предприемат мерки в града и да се ограничат контактите, възможно най-много. Министър Ангелов обаче коментира, че отсъстващите заради коронавируса ученици и учители не са достатъчно, за да бъдат затворени всички училища. Едно решение, за да бъде взето, то е генерално решение, то не може да бъде взето за две минути, не може да бъде взето под някакъв вид натиск или страх. Няма да спечелим тази битка, ако можем да наречем с коронавируса, с ирационални решения или с емоция. Само с здрав разум, само с интелект, с постоянство и дисциплина. Здравният министър добави, че за това се завишава контролът по спазване на настоящите мерки, вместо да се въвеждат нови. Още един случай на коронавирус в комплексния онкологичен център във Враца, след като вчера почина началникът на отделение там, доктор Петранка Лишковска, стана ясно, че са заразени още 18 медици от центъра. Днес са вече 19. А преди дни здравният министър препоръча да не се пътува до областите Търговище и Благоевград, които са в червената зона на заразата. Да, екипът ни в Благоевград провери спазва ли се препоръката. Деси Малинова включваме сега с обобщението. Деси, добър вечер. Какво видяхте? Има ли отказ от пътувания? Добър вечер. Нашият екип видя, че както на автогарата в Благоевград, така и по направлението и туристическите дестинации, като Мелник, Сандански, Петрич, местността Рупите, има достатъчно туристи, които не се притесняват. Очевидно, те не са спазили препоръката на здравният министър да не се пътува в област Благоевград. Туристи имаше от София, от Варна, Враца, Плевен и те споделиха, че не се притесняват особено, разбира се, спазвайки съответните мерки. От понеделник, въпреки всичко, кризисният щаб в Благоевград
взе решение и издаде заповед от понеделник 19 октомври да бъдат ограничени събиранията на голям брой хора в заведенията в рамките на 2 седмици. Ограничени, но не напълно забранени, така че до този момент няма отменени сватби и кръщенета в Благоевград. Разказваме повече в репортажа. Организираните екскурзии не спират и много туристи се възползват от хубавото време, въпреки големия брой заразени с COVID-19 в Благоевградско. Пътуваме спокойно, радостни да стигнем до Петрич. Нощувка в Сандански, ще посетим Мелник, Самуиловата крепост и обратно за Плевен. Нямам никакви опасения, никакви притеснения във връзка вече с това заболяване. Трябва да се научим да живеем с него или без него, просто живота се продължава. Деси е от Варна, а Андон от София. Научили за препоръката на здравния министър да се избягват пътувания в областта на път за романтичната им почивка в Благоевград. В края на престоя си не съжаляват за направения избор. Това изказване ни завари точно когато пътувахме, като се има предвид, че спазваха абсолютно всички мерки, като се има предвид, че повечето време използвахме спато, което, както и си спомняме, генерала каза, че в басейните всички видове пречистващи вещества там пречат на COVID да се разпространяват. Не се плашим, тук всичко е прекрасно, природата е уникална и си изкарахме много добре, спазвайки всички мерки, така че смятам, че няма поле за притеснение. Любовта побеждава всичко. От понеделник в Благоевград се ограничават мероприятията, на които присъстват голям брой хора. Още тази събота и неделя обаче в някои заведения заявените тържества са отменени. Има и 20% спад в резервациите на туристи. Хората по някакъв начин се плашат от тези новини и адекватно канцелират резервации. От туристическия бранш в Благоевград се надяват след 2 седмици обстановката да се нормализира и резервациите отново да са на пълен капацитет. Обстановката в Европа. Папа Франциск временно напусна кардиналския дом, където живее, заради установен случай на COVID-19. Германският президент Франк Валтер Штайнмайер е под карантина заради положителен тест на негов охранител. Австрийският външен министър Александър Шаленберг е с положителен тест за COVID-19. Има съмнение, че той се е заразил в понеделник на срещата на външните министри от Европейския съюз. С положителен тест е и белгийският външен министър. Обобщение на Биляна Бонева. От полунощ парижани живеят с нови ограничения вечерен час от 21 до 6 сутринта. Мерките действат в още 8 града. Във втората вълна на COVID-19 Франция се очертава като най-голямото огнище в Европа. Вчера там бяха регистрирани близо 25 100 нови случая. Последните часове без вечерен час парижани изпратиха с препълнени ресторанти и кафенета. Трябва да се насладим на вечерята, защото ще е последната навън през следващите 6 седмици, а може би и по-дълго. Баровете и ресторантите са сред най-засегнатите от мерките на втората вълна на COVID-19. Вече втори ден заведенията в испанската област Каталуния са затворени, което предизвиква гневни протести на работещите в сектора. Германският канцлер Ангела Меркел призова за ограничаване на социалните контакти и предупреди, че Германия се намира в много сериозна фаза на пандемията. Трябва да направим всичко възможно, за да предотвратим вируса да излезе от контрол. Срещайте се с по-малко хора, вкъщи или навън. Откажете се от всяко пътуване, което не е наложително. Стойте си вкъщи, колкото е възможно. В Австрия 6000 градче в района на Залцбург е поставено под карантина. Мярката беше наложена след като брой на заразените в селището надхвърли 840 души. Днес Австрия регистрира 1747 нови случаи на COVID-19. Пикът от първата вълна беше с 1050 заразени за денонощие. Повече пари за здраве до година посвети у нас разполага с проектобюджета на Здравната каса. От него става ясно, че размерът на здравната вноска остава 8%. Бюджетът на касата се увеличава с над 340 милиона лева и ще надхвърли 5 милиарда лева. Парите за болниците се увеличават с почти 127 милиона. Бюджетът за лекарства ще се повиши с 88 милиона. Предвидени са почти 6 милиона повече за медицински изделия, прилагани в болничната помощ. За личните лекари до година са предвидени и малко над 17 милиона лева повече. За прегледи при специалист средствата се увеличават с 18,5 милиона, за изследвания с 6 милиона. Бюджетът за дентална помощ нараства с 12 милиона и половина.
През бюджета на Здравната каса са заложени промени, които предвиждат специалистите по здравни грижи да сключват договори с фонда. За тази цел в бюджета за до година са заложени 20 милиона лева. Резервът на касата ще е с 10 милиона по-голям в сравнение с тази година. 504 милиона лева за семейства в нужда ще отдели правителството в периода 2021-2027 година, написа премиерът Бойко Борисов във Фейсбук. Парите са договорени от екипа на Социалното министерство по оперативната програма за храни на Европейския съюз и са за детски принадлежности, хигиени материали и храни. Ще могат да се възползват 600 000 семейства. За първи път са предвидени пакети за новородени деца от бедни семейства, които ще получат памперси, санитарни и козметични продукти. Ще бъде осигурена и детска кухня от 10-месечна до 3-годишна възраст. Бизнес сега, още един начин за финансиране на малки и средни предприятия, ще заработи до края на годината. Той е подходящ за фирми, които са получили отказ за кредит от банка или трудно биха го изплащали. Българската фондова борса сключи меморандум с фонда на фондовете, целта да се подпомогнат фирмите с обучение как да набират пари чрез борсата. Репортаж на Цветелина Катанска. Юлиан Софрониев е предприемач от 20 години. Преди 5 основава нова компания за биометрични технологии. Финансира я чрез рискови фондове. Това ни помогна да разработим 4 продуктови линии към този етап. Също така ни помогна да валидираме всичките продуктови линии на пазара в България. Компанията си извоюва място на българския пазар, но целта е да се разширява още. Така от фирмата решава да участват в новия сегмент на борсата, който е стъпало към официално участие на пазара на ценни книжа. Пазара за растеж на малки и средни предприятия към българската фондова борса е създаден още през 2018 година, но така и не може да заработи поради законодателни поправки, както и коронавирусната криза. Очаква се все пак това да се случи до края на годината. Всички ми питат този въпрос. Малка компания, защо отива на борсата? Основната причина е, че 2018 година и началото на 2019 пазара за инвестиции в България беше много свит. След няколко отлагания, дружеството смята, че до края на годината ще се присъедини към борсата и очаква да набере до 1 милион лева. Идеята на този пазар за развитие е именно такава, да стимулира тези малки дружества, които не могат да бъдат листнати там, да им се даде шанс. И точно поради тази причина не мислям, че инициативата е много навременна в момента. Името на сегмента за растеж е BIM. Могат да се регистрират както стартъпи, стартиращи компании, които вече имат някакъв бизнес и показват развитие, така и по-големи компании, които отговарят на дефинициите за малки и средни предприятия. Търсиме този малък процент от българските компании, всъщност ние се надяваме този процент да става все по-висок, които не са подходящи за традиционното банково финансиране, чисто от риск гледна точка. Това най-често са компании, които сега започват своето развитие или иновативни. Именно те често имат проблем с осигуряването на средства. За българските стартиращи компании все още не е много лесно, защото от една страна много малко знаят и имат опит как се работи с дялов и рисков капитал. Въпреки че участниците на пазара на растеж официално няма да са публични компании, те трябва да отговарят на няколко изисквания, а именно да са акционерни дружества, акциите им да са безналични и поне 2 години да използват услугите на съветник, който е одобрен от българската фондова борса. И най-важното. Това, което търсят фонд менеджерите, да видят страхотна идея и страхотен екип. Има ли тази комбинация в съде? Резултатът е гарантиран, те ще получат финансиране от рисков фонд. Първата група от дружества, които ще бъдат подготвени за участие на борсовия пазар за растеж, ще е готова до края на годината. По-строги правила за доставките на храна. Държавата подготвя обща регулация за всички извършващи услугата. Превозването на поръчената онлайн храна вече официално ще може да става с мотопед, велосипед или пеша. Проектът на наредбата е качана за обществено обсъждане на сайта на Министерството на земеделието и храните и предвижда доставчиците да носят в себе си личните си здравни книжки. С кои новости са съгласни от бранша и за кои ще настояват да отпаднат, провери Карина Караниотова. Доставките на храни са едни от малкото услуги, които въпреки COVID-кризата увеличиха дейността и приходите си, особено в първите седмици на социалната изолация. Изискванията по отношение доставки на храни от разстояние се изпълняват от бизнес-операторите от доста време,
Само че изискванията бяха пръснати в няколко законодателни акта. Сега сме ги обединили в един нормативен акт. От една от големите компании за доставки са против изискването техните служители да носят личните си здравни карти, защото на практика нямат досег с храната. Това е една допълнителна административна мярка, която по-скоро ще затрудни бизнеса, отколкото да даде някаква добавена стойност към самия регламент, защото ние не превозваме сурово месо от кланица, така че да трябва това нещо да го има. Според новия регламент, превозните средства, с които се извършват доставките, трябва да отговарят на хигиенните условия, да са регистрирани и обозначени за лесно проследяване. Да се осигурят хигиенни контейнери за преноса на храни, които да са ясно видими и белязани, брендирани с логото на търговеца. Ако аз съм примерно доставчик днес, обаче спукам гума, за да продължа да работя, ще взема колело от приятел. Обаче това колело от приятел няма да е регистрирано. И оттам стигнахме до извода съответно с министерството, че за нас транспортното средство е нашите термочанти. За целта всичките над 5000 термочанти на тази компания ще бъдат номерирани. Регламентът няма да оскъпи доставките, смятат от бранша, но все пак ще продължават да настояват и те да бъдат обложени с по-ниската ставка на ДДС от 9%. 101-ви ден на протести в центъра на София. Елиана Димитрова следи протеста тази вечер. Здравей! Здравейте! На 101-я ден от антиправителствените протести от площад Независимост. Протестът тук преминава спокойно, без напрежение. Исканията са същите. Оставка на правителството на премиера Бойко Борисов, на главния прокурор Иван Гешев, предсрочни парламентарни избори, машинно и дистанционно гласуване. От трибуната тази вечер току-що протестиращите бяха подкрепени от ирландската евродепутатка Клер Дейли. Вчера Дейли беше в Поморие и не можа да дойде на стотния ден на протестите. Днес тя каза, че е тъжна, че управляващите не искат да чуят гласът на протестиращите и че управляващите са злоупотребили с властта. Гласът на протеста, каза Дейли, ще се чуе и там, където е било невъзможно до сега. Иначе по традиция протестиращите се събраха тук около 19 часа, блокираха булеварда Цар Освободител, но по булевард Дондуков в момента движението се осъществява безпрепятствено. Малко по-късно ще разберем, ще има ли шествие до Орлов мост. Това е за сега от мен. Благодаря ти, Елиана Димитрова, от 101-та вечер на протест. И новина от Балканите. Бившият министър-председател на Северна Македония Любчо Георгиевски ще пристигна с разяснителна мисия в София в следващите дни, съобщи той пред Скопска телевизия. Визитата му идва след разговор с премиера Зоран Заев с цел да разясни позицията на Скопие по двустранни въпроси. Според създателя на ВМРО ДПМНЕ, Скопие е направила много малко за сближаването с България през последните 30 години. А македонската дипломация е проспала последната година, когато българският парламент е приел рамковата позиция за евроинтеграцията на Северна Македония. Той призовава Скопие да четат исторически извори без фалшификации, според които македонец и българин не са били едно и също. Според него, цитирам, проблемът с препрочитането на македонската история не е заради договора с България. В Скопие се отричат от огромната и богата история, само защото има много силна връзка с България. След вчерашното жестоко убийство на учител в Париж, показал в класната стая карикатури на пророка Мохамед, председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен заяви, че мислите и са всички преподаватели във Франция и цяла Европа. Извършителят беше ликвидиран след бруталното нападение, определено от Париж като ислямски терористичен акт. По случая са задържани и ще бъдат разпитани общо 9 души. Следствието се опитва да установи дали нападателят е действал сам или има съучастници. Той е 18-годишен, роден в Москва, но от чеченски произход, със статут на бежанец във Франция. Има разрешително за пребиваване в страната от март тази година до 2300. Не е бил в полезрението на френските служби, съобщи прокуратурата. Извършителят е бил след обяд пред училището и е искал от децата да му посочат бъдещата жертва. В телефона, открит край тялото на извършителя, е открит текст с поемане на отговорността, както и снимка на мъртвия учител. Сред задържаните по случая има роднини на извършителя и двама родители на деца от училището, където жертвата е преподавала. Убитият Самуел Пати на 47 години е показал преди дни карикатури на пророка Мохамед в час, посветен на свободата на словото. Според големия ми син, никога не е проявявал расизъм. Не, сина ми не намираше в него нищо необичайно.
Лидери на мюсюлманската общност във Франция заклеймиха убийството, определено от редица публични личности, като посегателство върху френската държава и нейните ценности. Той говореше за свобода на словото. Атакувани са най-големите ценности на републиката. Не можем да го допуснем. Трябва да ударим по масата и да кажем: стига, ние сме във Франция. Държавата ще отговори с цялата си сила на терористични актове, в Твитър премиерът Жан Кастекс. Нападението става 5 години след ислямистския удар срещу редакцията на Шарли Ебдо в Париж, отново заради карикатури на пророка Мохамед. Турция повиши оценката си за количествата природен газ, открити в Черно море, на 405 милиарда кубически метра. Съобщението направи лично президентът Ердоган от борда на сондажен кораб в района на предполагаемото находище на 100 км северно от турските брегове. Според турския лидер, Евросъюзът се е превърнал в пленник на Гърция и кипърските гърци и се дискредитира, като проявява двойни стандарти към Турция в Средиземно море. Мартин Гицов с подробностите. През седмицата турският президент обеща да обяви днес общия обем на най-голямото газово находище, откривано някога в страната. През август той спомена 320 милиарда кубически метра в полето Сакария в Черно море. Сондажният кораб Фатих достигна дълбочина 4445 метра. С откриването на допълнителни 85 милиарда кубически метра газ, общите количества в полето Сакария достигат 405 милиарда кубически метра. Ердоган посочи, че синьото гориво ще достигне турските домакинства през 2023. Според източник на Reuters от 2025, турската страна очаква годишен добив от 15 милиарда кубически метра газ. Според същия източник, находището ще бъде разработвано самостоятелно от турска компания, въпреки изразен интерес от две западни фирми за съвместен добив. Има турски оценки, че полето може да съдържа дори 800 милиарда кубически метра газ, достатъчни за нуждите на страната за 20 години. През миналата година енергийният внос на Турция възлиза на 41 милиарда долара. Всяко намаление на тази сума ще стабилизира държавните финанси и ще облегчи хроничния дефицит по валутната сметка, довел до рекорден спад на турската лира спрямо американския долар, отбелязват наблюдатели. Германският външен министър Хайко Маас заяви, че газопроводът Северен поток 2 ще бъде завършен, като единственият въпрос е кога. Според дипломата, Европа взима решения за енергийната си политика сама. В интервю за германска медийна група Хайко Маас признава, че трансатлантическите отношения са станали по-трудни при сегашния американски президент Доналд Тръмп, но няма особени надежди за промяна при евентуална победа на демократа Джо Байден. Германия не планира да се отказва от диалога с Русия след отравянето на опозиционера Алексей Навални, защото участието на Москва е необходимо за уреждане на регионални конфликти, посочва първият дипломат на Берлин. Лондон отменя срещата с Европейския съюз следващата седмица за търговските преговори, твърдят британски източници. Вчера премиерът Борис Джонсън обяви, че търговските преговори са приключили, след като Евросъюзът не иска да промени позицията си. Великобритания напусна Евросъюза на 1 февруари. Търговското споразумение между Лондон и Брюксел обаче трябва да бъде сключено преди края на тази година. Компромис все още не е постигнат по теми като риболова и правилата за лоялна конкуренция между британските и европейските фирми. И извън политиката сега. Писма на български ученици полетяха към космоса. България е първата държава в света, която става част от програмата Космическа поща. В рамките на тази програма български ученици от цялата страна могат да изпратят своите послания към звездите. Малко повече за мисията сега от Татяна Йорданова, която е в студиото. Здравей! Здравейте! Мен лично, да си призная, малко ме я, че вече не съм ученичка, защото известната песен До луната и обратно наистина се сбъдна. За първи път българските ученици имат такъв шанс да напишат или нарисуват свое послание до космоса и то да стигне до там, като след това се върне при тях с печат «Летяло в космоса». Картичките ще бъдат изстреляни с ракетата New Shepard. Това е ракетата на американския предприемач и филантроп Джеф Безос. Първата партида с български картички вече полетя, но училищата имат още 6 дни да бъдат изготвени картичките, да се изпратят до българските организатори на тази мисия. Но повече информация как това може да стане има на Facebook страницата Космическа поща. А повече за първите картички, които вече полетяха до космоса и се върнаха обратно на Земята, вижте в репортажа. Отзаде на едната картичка съм написала космосът е нещо страхотно и велико. На моята картичка съм нарисувала един астронавт, който е вързал
планетите като балони. Космосът много скоро ще получи посланието на Гергана, заедно с това на Михаела и на всички деца във всички български училища, които искат да изпратят своя картичка до звездите и обратно. След като летят в космоса, те ще бъдат върнати на Земята, ще кацнат и по обратния път ще стигнат до България и до всяко едно дете. Всяка една картичка индивидуално ще бъде подпечатана, което ще удостоверява, че тя летяла в космоса. Инициативата е американска, но българските ученици са първите от цял свят, които могат да се присъединят към нея. Няма ограничение нито за броя ученици, нито за броя картички. Ако се случи така, че са твърде много и не могат да се съберат на едно изтребване, ще бъдат изстрелени в няколко последователни полета на тази ракета. Вече е 100% сигурно. Българските картички ще върнат няколко пъти ракетата до космоса и обратно. Единственото ограничение за учениците е крайния срок – да направят и изпратят на българските отговорници в мисията картичките си до 23 октомври. По-големият смисъл на тази кампания е да насърчи децата се интересуват от точни науки, които ще помогнат на човечеството да стигне в космоса. Ние стигаме все по-близко до тази стъпка. Но още преди човечеството да стигне до космоса, Гергана и Михаела вече ще си имат парченце от него. Искам да изпратя към космоса, че много ми харесва и да остане все така хубав. On her way to space. От космоса поглед към миналото, курсанти от Националния военен университет във Велико Търново и представители на Клуба за военно-исторически реконструкции «Братя по оръжие» се включиха в мащабна възстановка на нишката операция от 1944 година. Много хора дойдоха, за да наблюдават зрелищното събитие. Репортаж оттам на Мирала Дончева. Учебният полигон в село Беляковец се превърна в арена за една от най-знаменателните битки във военната ни история. Участваха над 80 души и тежка техника от времето на Втората световна война. Както знаете, нашата армия удържа победа и това е една от поредните победи на българската армия. Тази кола зад мен е феномен гранит 30. Единствената оцеляла поне по непотвърдени или потвърдени данни в целия свят и в движение. Възстановена е на 100% оригинал, използвана е в българската армия като разузнавателна кола, като кола, която е возила висши офицерски състав. В зрелищната възстановка можеше да се види и танк Т-34, възстановен от личния състав на военния университет. Върнахме се, така да се каже, много години назад във времето. Видяхме нашите предци и деди как са воювали. Хубаво е да се виждат от младите хора това. Какво е било да се припомня. Събитието беше реализирано с подкрепата на Министерството на отбраната. Към изборите в щатите, рекорден брой американци вече гласуваха предварително на президентските избори. Претендентите за Белия дом, Джо Байден и Доналд Тръмп продължават активното си участие в митинги в ключови щати. На финалната права преди 3 ноември, каква картина се очертава в Съединените щати? Сега ще научим от международния ни редактор Ива Стойкова. Здравей, Иве! Здравейте! Добър вечер! Обстановката отвъд океана е нажежена. Доналд Тръмп и Джо Байден влязоха в задочен телевизионен спор в преки предавания, излъчвани по две различни телевизии. Вторият дебат помежду им трябваше да се състои на 15 октомври, но беше отложен, защото Доналд Тръмп се зарази с COVID-19 и демократите отказаха участие. Корона кризата разбърка и изборния електорат, както при републиканците, така и при демократите. За първи път толкова водеща роля имат и кандидатите за вице-президент. По кои теми е основният сблъсък между Доналд Тръмп и Джо Байден и чии гласове ще са решаващи? Анализ след новините. Благодарим ти, Ива. След новините започва след малко, а кой ще е новият президент на Съединените щати ще стане ясно в началото на ноември. У нас градушка по морето днес. Информация за времето очаквайте след малко от Ева Кикерезова. Още новини ще намерите на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвети у нас. Хубава съботна вечер. Довиждане.